В 10-ти епизод от документалната ни поредица истории от музея, разказът ни е посветен на една временна изложба с поетичното заглавие под знака на Меркурий. Любопитната експозиция обаче не е свързана нито с митологичния пантеон на Древен Рим, нито с астрологията, както може да си помисли някой. Насочена е към развитието на търговията от античността до наши дни на територията на днешна София. Как са изглеждали еталоните за мярка през античността и кои са били най-ценените вносни стоки през средновековието? Или с какви викове продавачите на Салеп са продавали по улиците своята екзотична напитка през 19 век? И още, какъв е бил типичният вид на витрините на магазините през 60-те и 70-те години на 20 век в София? Не пропускайте в програмата на Дестинация БГ тази документална разходка из превъплъщенията на търговията от антична Сердика чак до София от края на 20 век в залите на Регионалния исторически музей в столицата.